Здравейте и добре дошли в видеото на TradeTech многоезични микросайтове, как да отключите своя международен потенциал. Както Ян обясни в своята презентация свързване на купувачи и доставчици, ако имате какъвто и да е интерес към започване или разширяване на международната търговия на вашата компания, обещавам ви, че това кратко видео ще бъде безспорно интересно за вас, особено ако вашата компания е активна на бизнес към бизнес пазари. Както виждате, има само 6 точки, през които ще преминем. Ще започна с описание на типичен многоезичен микросайт и след това ще обясня неговата роля и ползи. Ще видите, че е изключително лесно да създадете и конфигурирате своя микросайт. Той също така е много гъвкав. Можете да редактирате съдържанието му по всяко време без допълнителни разходи. След това ще обобщя защо трябва да се абонирате, а на последния слайд ще намерите линк, където можете да получите допълнителна информация, ако имате нужда, и разбира се, където можете да се абонирате. И така, какво представляват многоезичните микросайтове? Още сте с мен, нали? Чудесно. Тогава нека започнем. Многоезичните микросайтове са точно това, което подсказва името им. Те са концентрирани версии на уебсайта на вашата компания, преведени на 35 езика. Ще разгледаме пример за многоезичен микросайт, но първо, на следващия слайд, нека отново видим списъка с тези 35 езика. В административната зона на вашия многоезичен микросайт можете да прегледате всички 35 езикови версии на вашия микросайт. Както виждате, всички основни езици са обхванати и се планира добавянето на още, без допълнителни разходи за абонатите. Преди да продължим нататък, мисля, че ще е полезно да разгледаме бързо пример за многоезичен микросайт. Тук можете да видите английската версия на собствения микросайт на TradeTech Solution. Всички многоезични микросайтове се хостват от Expo World, а адресът включва името на вашата компания, както сте го избрали. На този екран виждате заглавието с името на компанията, уебсайта, логото и кратко описание на дейността на компанията, заедно с връзки към нашия YouTube канал, нашия LinkedIn профил и страницата за нас в уебсайта на TradeTech Solution. Под заглавието има още 5 секции, които могат да се разгледат чрез кликване върху съответния таб. Профилът на компанията предоставя търговския адрес, оборота, броя на служителите, съответните индустриални сектори и продуктови класификации, както и контакт за продажби. Партньори и доставчици изброява членството в търговски камари и индустриални асоциации, критериите за нови партньори и доставчици, както и контактите за бизнес партньорства и покупки. Контакти предоставя общите, търговските, бизнес-партньорските и контактите за покупки. Регистрационни данни включва всички съответни фирмени сертификати и лицензи, дата на регистрация, регистрационен номер и адрес, както и ДДС номер. Продукти и услуги. Тук можете да откроите конкретни продукти и услуги. Не се притеснявайте, не е необходимо да предоставяте всички тези данни, ако не са релевантни или просто не желаете да ги публикувате. Важно е също така да отбележим, че има още една секция, която не се вижда тук, но ако кликнете с десния бутон на мишката върху страницата и изберете преглед на изходния код на страницата, ще видите и метаданните с ключови думи, които помагат на Google да индексира вашия микросайт. Но за тях ще говорим повече, когато разглеждаме конфигурирането на вашия микросайт по-нататък в видеото. И така, как работят те? Концепциите са много прости. Google редовно индексира сайта на Expo World, така че всички нови и обновени многоезични микросайтове на различните езици стават достъпни за онлайн търсения. Хората обикновено извършват онлайн търсения на собствения си език. Затова, ако вашият онлайн профил не е на езика, който се използва при тези
Като публикувате своя микросайт на 35 езика, отключвате международния си потенциал за всички тези търсения на чужди езици. Следващото предимство е, че всеки чуждоезичен посетител на вашия микросайт ще може да прочете представянето на вашата компания и нейните дейности на собствения си език. Ако след това реши, че има смисъл да се свърже с вашата компания, микросайтът предоставя необходимите връзки и имейл данни, за да улесни този контакт. Така че тази критична първа стъпка е станала възможна благодарение на вашия многоезичен микросайт. Между другото, можете също да добавите връзки от основния си сайт към микросайта си за същата полза. Нека разгледаме основните предимства от това да имате собствен многоезичен микросайт. От гледна точка на реклама и маркетинг има 5 основни предимства. Както обясних, това разширява вашето онлайн присъствие до 35 езика. Те обхващат 166 държави и 95% от световния БВП. Вашият микросайт със сигурност ви дава предимство пред конкурентите ви, които не използват тази услуга. За разлика от вас, те няма да бъдат открити при търсения на чужди езици. Като предоставяте фокусирана информация на техния собствен език, вие значително подобрявате потребителското изживяване на потенциалните си клиенти, показвайки, че мислите за тях. Това може само да допринесе за положителното мнение, което ще имат за вашата компания. Също така ви позволява да намалите бизнес риска си. Не е нужно сляпо да решавате кои чуждестранни пазари да развивате. С една малка инвестиция достигате до всички тях. Оставете пазарът да ви покаже къде има интерес към вашите продукти и услуги. След това можете да видите кои пазари си заслужава да развивате допълнително. Възможно е дори да ви очакват приятни изненади. И не на последно място, това предлага изключително ниско бюджетно решение. Можете да отключите международния си потенциал за по-малко от 10 американски цента на език на седмица. По-изгодно от това няма накъде. Нека сега видим колко лесно е да настроите своя многоезичен микросайт. Настройването на вашия многоезичен микросайт е изключително лесно и може да бъде завършено само за няколко минути. Не са необходими никакви технически умения. Просто попълвате формулярите за регистрация и конфигуриране, натискате ти запази и публикувате. В този момент изкуственият интелект поема нещата в свои ръце. Вашите страници се превеждат и микросайтът се публикува. Работата е свършена. Но все пак запазвате пълен редакторски контрол. Следващият слайд ще ви покаже колко лесно е да конфигурирате, преглеждате и редактирате своя микросайт. Конфигурирането на вашия микросайт е просто въпрос на попълване на 7 онлайн формуляра. Както виждате от списъка тук, с изключение на секцията с ключови думи и фрази, това са същите елементи, които видяхме и в примера на публикувания микросайт, който разгледахме по-рано. Всички те са лесни за попълване. Въпреки това, двете секции, които изискват най-много внимание, са ключовите думи и фрази и описанието на компанията. Тук трябва да използвате ключови думи и фрази, които подчертават вашите продукти и услуги. Те са от съществено значение. Това са думите и фразите, които очаквате да бъдат използвани при търсене на вашите продукти и услуги. Ако са твърде общи, е малко вероятно да бъдете открити, независимо на какъв език се търси. Помислете какво отличава вашата компания и нейните продукти и услуги от тези на конкурентите ви. За да подчертаете значението на тези ключови думи и фрази, уверете се, че ги използвате и в описанието на компанията. Можете да прегледате вашия микросайт след като бъде публикуван и да правите промени по всяко време през абонаментния период без допълнително заплащане. Ето това наричам добра сделка. Добре, мисля, че сега ще е полезно да разгледаме страницата за конфигуриране на микросайт. От този екран можете да видите, че са предоставени инструкции и предложения, които да ви насочват.
В дясната част има бутони за запазване, публикуване и преглед. Тази първа страница е мястото, където регистрирате вашите ключови думи и фрази. След това има раздели за всяка от останалите секции. Всичко е много просто, интуитивно и бързо. И така, само в 9 слайда обхванахме всички основни функции на многоезичните микросайтове на TradeTech Solutions. В обобщение, аргументите в полза на абонамента са, че те са основен актив за достигане до международни пазари, много лесни са за конфигуриране и редактиране с изключително ниска цена под 10 американски цента на език на седмица. Какво да не харесаш? Като последна точка, TradeTech Solutions дава ценово обещание. Няма да увеличим абонаментната цена за съществуващите абонати, дори когато се добавят нови езици или нови функции. Надявам се, че това кратко видео ви убеди в ползите за международния маркетинг от многоезичните микросайтове на TTS и с нетърпение очакваме да ви приветстваме като абонат. Благодарим ви, че гледахте видео ръководството многоезични микросайтове, как да отключите своя международен потенциал. Ако желаете повече информация, използвайте връзката по-долу или ми изпратете имейл. Още по-добре, посетете Expo World и отключете своя международен потенциал, като се абонирате още днес. Очакваме с нетърпение да ви бъдем полезни. Ако това видео ви беше полезно, моля, харесайте го и се абонирайте за нашия канал, за да получавате още съвети за развитие на вашия международен търговски потенциал. Просто кликнете върху бутона за абонамент на екрана. Не струва нищо. Ако смятате, че някой, когото познавате, би се заинтересувал, моля, споделете този линк с него. А ако сте готови за следващата стъпка, вижте следващото видео в плейлистата. То е свързан точно тук